И здравейте на всички, тук сме с две Никита и едно загубено Боби. Днес ще започнем нашата Майнкрафт поредица. Пръц. Абонирайте, моля хора, ще има втора част, разбира се, ще има ако нали поредицата получи, защото първо един е изгубен. Да, защото компа му е насран. Няма да взима бързата, по-красиво е. Аз не съм расист като теб. Добре. Расист. Ако искате във втора част или по-нататък, може също и вие да влезете в този сервер. Да, само че не знаем, че в момента никой няма да гледа, така че не очакваме никой. Бятма. Мейте си едно кюфтените, една количка, едни картофки и са почерпете, докато нагледате, защото ние все пак сме специални хора с почерпка. Добре, ела да експорнем някъде, къде си? Добре, една там някъде. Пещера. Навътре. Аз ще събера кол. Зомбите, аз трябва да съм някакъв хайдутен. Да. Не, или скачам или ме отхващат зомбията. Скачам. Зомбията. Да. Аз трябва да съм центай. Отивам да коля животни, защото си няма какво да правя. Ако може да не ходиш на баташкото клане, все пак ще стане много олджи. Твърде олджи. Ако отидем на баташкото клане. О, Костамен. Ай, чао, мен. На ти един саплик там да се радваш. Отивам да коля. Челичката Майя. Охо, овцата Майя. И да, хора, забравих да кажа, ние сме на най-новия апдейт 1.21.1. 21. Дали стане? Абе, 1.21. Така. Самоубийца. Добре. Нека Те сега ще смелтни малко храна. Инки, пинки, понки, дади бай са донки дайс, дади край, синки, пинки, понки. Долу-горе. Няма сега просто да го изгони, защото той не е от най-добрите хора да бъде тук. Сопаджия. Тей. Добре, вземи си да... О, пресенце. Нали тя играта е най-оптимизираната. Игра с купчета ми върви малко зле от време на време, ама... Кога е песен? 500, 400, 300, 200. Не виждам пасенци. Ще ми направят усети какво беше на баташкото, това не го усети. Оп. Пинг. Правим си едно яко легло, гайс. Гайс, вие не сте гейс, моля ви, не се обиждайте. Всички те прасета на мезета. Ще издухам къщичката. Да изчезнала е. Ще ти го издухам. Издухам къщичката. Къщичката за кебабчето. Сигурно ще има и поредица на Sons of the Forest. Да, много други игри. Като цяло... Гъмбринки, гледам се на CSGO, но трябва да съберем, разбира се, парите. Да, ще отваряме кейс опенинг, капсулки опенинг. Берем също повече сабскрайбъри. Да, стига да ви се гледа. Някой друг giveaway. Да, giveaway на скинчета в CS. Само на някой друг последовател. Да, знам, може и някоя ножка да разедем някой ден, някой хубав ден. Аз съм така недобре на гъмбълването. Дал съм 40 евро само за гъмбълване. Да, той е някакъв ненормалник там. Подара се бъбрика. Проблем? Не знам, според мен е проблем. Имам два, може би аз два. Да, то с един с живее. Имаш няколко, тъй че... Имаш два. Да. Абе, няма се обясняваме, сято и не човека и природата 5 клас. Къде бе печката е мен, брат?
Мен брат, мен брат, мен брат. Ето ми ги пичка си, мен брат. Мен брат, мен брат, мен брат. Дълбоко откална, което не е много добре. Аз тук се стякнах с храна си, едно ще спази мен сън. Брадата ми се самоубил. Как ще... Добре, няма коментирам. Ендър гей. Видя ма! Не! Телепорт хак! Беги, бе! То са! Виж нагоре. Къде? Музика на пчела. О! Не мен! Не мен! Не дезертирам. Абе, брат! Аз съм на 3 сърца. Искаш ли храна? О, ен пепела. Искаш ли храна? Да, бе, поръчате. Ето. Аз нямам печка. Добре, аз ти препоръчвам да лепнеш преди да съм те заколил, за да спя. Добре, давай. Сики бики по Джонвей. Connecting to server. Къде изчезна? Ето това е мен. Малко саплинги. И такова и сламп. Не обичам черно. Добре. Не горе ли съм ръчен, просто съм лекоре. Така, хора, искам само да кажа, че нашия пациент номер 5 левна, защото го извикаха да бере ягоди в Англия. Затова очаквайте скоро завръщане на пациента. През това време може да гледате как аз геймърствам. Хора, както знаете, по-рано ви казах, че има и трети човек, който може да дойде. Искам само да кажа, че той ще дойде от дълбеници на Ада след 3, 2, 1. Коста, хора! Его мамута сопа джията, Кей Боян. Тъй. Ай, чо! Тон, тон, тон. Аз съм Бяча! Бяча Pro Max! Пау! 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 Умирай! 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 Какво видях? Какво видях? Какво видях? Кон. Тука бат портал ли е, бе? Бат портал ли е тука, бе? Айрян? Така, събрахме Айряна. Брачет ми. Оп-оп. Доп-до... Първо ще съберем Айряна. Тук зеления извънземен дошъл. Чакаме. Така, хора, докато се смелтва този айран и гледаме този зелен извънземен, искам само да ви кажа, че това е краят на епизод 1 от нашето оцеляване. И... Бай-бай!